Отиваме към професор Тодор Кантарджиев, който е на пряката ни линия. Изключително много се радвам, че се съгласи да се включи в нашия ефир. Здравейте, професоре! Здравейте, много ми е приятно. Рязко сменихме темата от политика, отидохме на здраве, но няма как. В летния сезон винаги има така теми, за които да си говорим, особено с вас. Говорейки за флирта, въпросния флирт COVID-19, много интересно наименование, сигурна съм, че на вас ви е направило впечатление. Какво се случва? В Гърция са вдигнали така аларма по темата. Предупреждават да не се контактува с уязвими групи при симптоми. Доколко опасен е всъщност този вариант? Трябва ли да се връщат някакви мерки? Какво може да ни разкажете? Още преди няколко месеца в западноевропейските държави се започна да се наблюдава едно увеличаване на случаите на COVID. По-точно сега в Европа, на Балканите и у нас става дума за един подвариант на Омикрон вируса, доста по-различен от опасния коронавирус, който преди 4 години предизвика пандемията, световната пандемия. С какво е по-различен този вирус? Не причинява смъртоносна инфекция, много по-легко минава, но трябва да се спазват някои правила. Някои български колеги предупредиха за увеличаването на случаите в нашата страна. Аз мога да кажа следното. В втората половина на лятото и на есента обикновено се забелязва едно увеличаване на коронавирусите, а сегашният коронавирус прилича, този флирт варианта, прилича на коронавирусите преди 5-6 години, преди пандемията. Когато много добре знаехме, те другите го научиха по-късно покрай пандемията, че обикновено 30% от сухата непродуктивна кашлица на вирусна основа, 30% от възрастните кашлят от коронавируси, а 15 до 20% от възрастните хора, като ги боли гърло, ги боли от коронавирус. Това е коронавирус преди пандемичния. А сегашния, мутирал вече пандемичен, започна да прилича именно на тези коронавируси и затова не очаквам някакви много тежки последици. Казвам ви, от месеци това го има в Западна Европа, дойде в Гърция, наистина там се дигна много шум, писа се по вестниците, колко са интубираните, колко са в болница. Да, наистина има увеличаване с около 15-20% на броя на заболените, както и на броя на хоспитализациите и хората, които са на хуманно дишане. Но това са главно хора с предхождащи заболявания и доста възрастни. Та затова трябва да се пазят възрастните. Лечението да какво е, професоре? Да, възрастните и хронично болните хора със сигурност да имат едно на ум и да положат повече усилия, за да се пазят и да не се заразяват. Да положат усилия. Другите... Другите какво да направят и как се лекуват? Другите, първо, най-важно, да избегнат хора, които са видимо болни. Значи хора подсмърчащи, кашлящи, кихащи, с зачервени носове, с зачервени очи, трябва да се избягват, ако те не са достатъчно възпитани, да се самоизолират. Това е първото и най-важното. Второто нещо, трябва да се направи така, че там, където има много хора, трябва да правим така, че всичко, което се прави като събирания навънка, трябва да е навънка. Има ли лек ветрец? Влажно ли е времето? Влажно ли е времето? Има ли лек ветрец? Риска от заразяване навънка е минимален. Освен това, хората, които са възрастни или хората, които са склонни към заболявания, трябва да си носят маска, мъжете в задния шоп, а жените в чанта. И да кажем някои истини позабравени. Нормалният човек 5 пъти годишно боледува от някаква инфекция. Децата 8 пъти годишно боледуват от някаква инфекция. Айде да не се вманячаваме, че една или две седмици може да ни боли гърло и да кихаме и кашляме. Най-важното за коронавируса, включително за този флирт варианта, който в момента е, когато ни заболи гърло, веднага да вземем мерки,
за да започнем унищожаването на вируса от гърлото. Казал съм го 1000 пъти, без да имам плантация за лимони. Значи лимон със сода. Резан лимон, натопен от двете страни в сода за хляб, се изяжда след всяко ядене, когато ни боли гърло. Като обикновено го направиме в началото на инфекцията, до 1-2 дена тези мерки правят така, че се унищожава огнището на вируса в носоглътката. Благодаря ви, професора, за този абсолютно практичен и полезен съвет. Лимон и сода, нещо, което, както се казва, има във всяка къща. Слава Богу. Да. Знабигване към едни други времена, в които лимона е липсвал. Професоре, да кажем обаче за антибиотиците, да го повторим, потретим. Не знам вече колко пъти го обсъждаме, защото всъщност започваме да бъдем резистентни към антибиотиците и то поради причина, че ги използваме изключително за щяло и за нещяло. Тук антибиотиците не вършат никаква работа, нали така? Или грешим? Антибиотиците при всички вирусни инфекции не вършат работа. При някои вирусни инфекции, за съжаление много малко са, това са херпесвирусните инфекции, това е сезонния грип. Там има лекарства срещу вирусите на грипа и срещу вирусите на херпеса и вирусите на варицелата. За възрастни тези лекарства са много ефективни, но най-важното трябва да се вземат първите 48 часа. Да. След 48 часа още не действат. Най-добре действат в първите часове, с първите симптоми, температурата, болките и адинамията. Професоре, понеже отиваме към финала на нашия разговор, исках още един въпрос да обсъдим с вас. Не само COVID-19 и този подвариант на Омикрон флирт, въпросния флирт, който върлува в Гърция. Вирусът НИПА. Какъв е този вирус? Нещо ново е. Взела жертва в Индия. Има ли нужда от това да се преекспонира отново, да се всява някаква паника? Разкажете ни за какво става дума. Аз, както ви е известно, от години се познаваме, съм противник на паниката. Да. И обикновено правят така, че да се изясняват нещата. Вируса НИПА е отдавна известен на науката. Това е един вирус, който причинява много тежко заболяване. Понякога това заболяване се осложнява с енцефалит, но обикновено е заболяване, което много прилича на хеморагичните трески. НИПА, вируса, обикновено негов резервуар са прилепите. И то прилепите, които се хранят с плодове. Значи тези прилепи, защо прилепите въдат вируси и тези вируси стават опасни за хората, както спомнете си преди 4 години коронавируса тръгна от прилепи. Да. Защото прилепите произвеждат постоянно интерферон. Това е един белтък, който бозайниците и хората произвеждаме само когато има вирусна инфекция и това ни пази от втора вирусна инфекция и се бори с вирусната инфекция, интерферона. Той генетично се произвежда в нашия организъм, когато имаме вирусна инфекция у нас. Обаче при прилепите не е така. Той се произвежда постоянно, затова прилепите стоят с този вирус. Това е вируса НИПА. Известен е, още докато бях директор, центъра националния имаше възможност за диагностиката му. Сега в момента обаче да ви кажа, става дума в Индия за един друг вирус. Това е Чандрипура везиколовируса, който умират деца. И затова писа преди няколко дена индийския, един от най-авторитетния вестници Times, индийския, който писа и описа случаи на около 10 деца, които са починали от Чандрипура вируса. Чандрипура? Който... Чандрипура, да, Чандрипура. Какъв е този вирус и защо всъщност покусява деца? Да, извинявайте, че ви прекъсвам, но защо покусява деца? Причините са две. Чандрипурата, за разлика от НИПата, е така наречения арбовирус. Това е вирус, който се причинява след заразяване от пренос от
членестоноги, артроподи. Значи, това са папатаците на първо място. Някои знаещи английски ги превеждат като пясъчни мухи, значи папатаци. Mm-hmm. Ние едно време ги учихме преди 40 години като групата на папатациевите трески. Но не сега имаме и тук в България тези папатаци. А, имаме си папатаците. Да. Ние в Европа сме една от страните с най-голямо разпространение на папатаци и затова трябва да не допускаме внос на такива инфекции, които са опасни и се разпространяват от папатаците, защото освен папатаците, могат да започнат да се разпространяват и от други комари, а като виждате мерките, които се взимат срещу комарите в нашата страна, са много интересни и комари има доста. Има, да. Интересни мерки, интересни комари. И интересни хора, провеждащи мерките. Да, за хората не съм запозната, но може би би следвало да се запозная, професоре, приемам го като намигване. Добре, въпреки това, което казахте, връщам ви на... Забравих името, не мога да го кажа. Чандрилане, как беше? Вируса. Да, Чандрипура. Чандрипура, така. Чакайте, далече от нас, нали така? Аз съм си го повтарял, за да го запомна. Аз не успях. Да, Чандрипурата. Далече от нас, нали така? Все пак да не оставаме впечатление в зрителите, че... Много е далече и няма в момента никаква опасност. Просто имам един съвет към българските туристи, много да не се завират по места, където има тропически болести. Не само Чандрипура, а всякакви. Добре. А сега на въпроса ви защо децата? Причините са две. Едната причина е, може би децата са предпочитани от папатаците и другите артроподи, които могат да пренесат заболяването, било то кърлежи или комари. И втората причина, това е имунната система на детето, да. Защото спечало Чандрипурата, вируса засяга глиалните клетки на централния мозък. И въобще доста неприятно като заболяване. Слава Богу, че риска за внос е много нисък, а в нашата страна все още го няма. Професоре, благодаря ви. А някакви други летни вируси, които си върлуват тук у нас, има ли за които да кажем едно изречение буквално с някакъв полезен съвет? Е, сега върлуват. Нормално си има вируси. Нормално си и има. За горещините, дай Боже да са отминали, за горещините, това бяха ентеровирусите, които се размножават в червата на човека, не предизвикват профузни диарии, както някой си мисли, но предизвикват заболяване, което заминава за един ден или за два дена. С болки в мускулите, болки в ставите, главоболие, температура и пълна адинамия. Не се става от креватчето или диванчето по време на отпуската. Слава Богу, възрастния минава за 48 часа. При децата минава за около 2-3 дена. Малко повече. Като при децата понякога от ентеровируса може да се появи и обрив. Каква е предпазването? Миене на ръце преди хранене и след ползване на туалетна. Миене на ръце и ползване на туалетни кърпички, но не на спиртна основа. Спиртната основа за туалетните кърпички е подходяща за коронавирусите и за зимата, за грипа. Да. Лятно време кърпичките трябва да са с хлорни препарати, дезинфектанти. Благодаря ви много, професоре, още веднъж за приятата покана, за това, че изгряхте в нашия ефир и имахме възможността да направим този разговор. Следващия път ви чакам в студиото. Поздрави от целия ни екип и още веднъж благодарност за включването. Професор Тодор Кандърджиев, по всички заболявания, които в момента общо взето срещаме, сблъскваме с тях, излизат информации за такива прояви. Как да се справим? Надявам се, че сме били полезни заедно с професор Тодор Кантарджиев на всички вас, уважаеми зрители.